който белгийският централен нападател даде към своя съотборник, че се нуждае от малко по-дълго подаване. Сега обаче удар с глава. Първия голям пропуск е регистриран в 16-та минута. Възможност за Мика Пинто, дали няма да опита и удар. Нещо подобно от национала на Люксембург, без проблеми обаче за сега, когато Тобиас Хайнц и Илиан Илиев мачинец са на терена. Друг ще бъде изпълнителя за ЦСКА, Мика Пинто в случая. След това удар на Джеймс Етро. Точно изпълнение, но право в ръцете на Димитър Шейтанов. Дълго извеждащо подаване, което ще бъде настигнато от Арон Исека. Възможно да ЦСКА Коялипо с удар. Отново точно изпълнение, отново рутинна намеса от Шейтанов. Ето сега Делова с диагонално подаване, което попада право на левия крак на Джейсън Лукило. Коялипо, възможно за Коялипо, финт от Коялипо и удар. Намеса от вратаря на Септември Димитър Шейтанов, няма сигнал за засада. Пас към Джейсън Лукило, още едно подаване. Този път отклонена топка от Годовин Коялипо. Тя обаче лети в страни от вратата на Септември. Към лагера на тима бе въвлечен в действие от първата минута следствие на контузията на Келиан Вандеркап. Лукило, добро подаване! Сигурна намеса от Матей Маркович, за щастие на стража на Левски. Именно той изпълнява страничното хвърляне. Хареасо. Пинто може да тества мерника си. Прави го Мика Пинто! Не бе толкова далеч от успеха. За съжаление, има ги първите изблици на напрежение по трибуните, развиващи се в сектора и по-скоро частта му, която е близо до сектор Б. Аран Исека сега. Първа възможност за ЦСКА да открие резултата. Попадение обаче няма. Заради героичната намеса на Вендерсон Цунами. Червените обаче са сериозни претенции. Добре се завъртя централния нападател на червените и комбинира с Тибо Вион. Пазва празно пространство за Илян Илиев младши. Той моментално изпраща топката в наказателното поле, където Джордан Линцет. Дербито с най-резултатната атака в ФБТ Лига. 23 отбелязани гола или повече от две попадения на матч. Коялипо стреля над вратата. Сякаш директна стрелба ще последва. Кой обаче ще бъде футболистът, който ще стреля? Джеймс Ето, рикоше след това. Коялипо сякаш успя да се справи на първо време с Федерико Бариус. В последствие обаче върху срещата до момента е негативен, а именно тежката контузия, която получи Густаво Босато. Следствие на което видяхме и принудителна смяна в тима на армейците и изстрел на Матиас Фаетон по посока вратата на Федерико Бариус. Именно Фаетон сега владее. Комбинира с Джонатан Линцет, Шопов. Стреля с десния крак Станислав Шопов. Точен изстрел право в ръцете на Бариус обаче. Здравословни проблеми, които имаше шотландеца. Остана 90 минути на терена. Днес отново от първата минута. Добро подаване сега към Коялипо, който обаче пропуска. От тук насетне като допълнение на редовните 45. ЦСКА са страхотни предпоставки за успешна контратака и още по-голям аванс в резултата. Фаетон гласи топката на левия си крак и изпраща я към Коялипо, който сякаш направи немислимото в този момент. Деян Лозев изчисти. Още веднъж Коялипо. Доста по-трудна ситуация. Тук, в която бе поставен централният нападател на ЦСКА, Джеймс Ето, бе подканен да стреля от феновете. Шопов ще направи това технично изпълнение и намеса на ниво от Федерико Бариус в 57-та минута. Поредно спасяване за вратаря на Ботев от началото на двубоя. Шопов пак на близката града. Християн Петров стреля. Удара му отново е спасен. Ъглов удар пореден на сметката на ЦСКА. По-малко от четвърт час преди края на този двубой. И пак Шопов с още едно добро подаване. Сигурни ръце от Федерико Бариус. Съумява да осъществи Линцет. Отново към него. Опит за двойно подаване с Коялипо, който стреля покрай вратата на сантиметри. От гол номер 3 във вратата на врачани бе Годвин Коялипо. Ломбард Делова за Марселино Карясо. Карясо към Линцет, норвежец е свободен. Удар с левия крак, спасяване на Луков.
заспива, когато съперника трябва да поднови играта. Точно това причини още една гневна реакция от Дютински. Пинто, ниско подаване, Линцет, наказателното поле, Линцет, следва крак, великолепно спасяване от Мартин Луков, който веднага след това се обърна. Може би потърси Куелипо, но със сигурност не го намери. И пак Линцет за Файтон. Няма ги неговите пробиви през първата част. Файтон, наказателното поле Матиас Файтон, стреля от ръма, е блокиран от футболист на съперника. Точен изстрел от Джонатан Линцет, безпроблемно спасяване за Мартин Луков и зрителна топка напред от българския страж. Файтон в наказателното поле, Шопов, следва крак Шопов покрай вратата на Луков. Заглава с Каршем и Зюмюр Бутучи заграва за ЦСКА. А Вион напредва по фланга. С левия крак Вион към Станислав Шопов. Настъпен беше Ангел Лясков. Топката е в краката на Файтон. Удар на Файтон! Аут! Диагонално подаване към Станислав Шопов. Шопов с десния крак! Неточно! Изчистване на Сегура, великолепно спиране от Димитър Илиев, след което се схвана капитана на Локомотив Пловдив. Само че се изправи ако цукайки, Джеймс Ето с хубав финт, удар на Джеймс Ето. Не знам как Александър Томаш коментира подобно отиграване на Джеймс Ето. Битучи, пас на фланга за Тобиас Хайнц, няма маркиран засада на норвежеца за сега. Хайнц, Куели поиска топката, тя все още е в Хайнц. Удар на Хайнц, спасяване на Луков.